живота си нивга не бях се надявал на толкова мил комплимент. Покани ме дявола, стария дявол. В дома си на чашка абсент. Свеща очертаваше острия профил с ивица златни лъчи и, пускайки кръгчета дим, Мефистофел ме гледаше с влажни очи. В очите му есенна горест бе скрита, но все пак бе горд и засмен. И махна с ръка той. In vino veritas. Ще бъда пред теб откровен. Омръзна ми вече все тоя ярем на притворство и помисъл зла. Да пием за моята сърдечност неземна и сивите земни тела. Преди векове аз възпрях на земята. И тук устроих си шега. Веичах се за земната истина свята, но тя увенча ме с рога. Възпламнах от ревност и в черна омраза за своята стъпка на чест. Човешката чест неуморно аз газя, но с чест не здобих се до днес. Намислих чрез подвизи чудни да блесна. Умирах по 100 пъти бран. Но винаги рицар на кауза честна не бидох пак с чест увенчан. Отчаян, окаян, веднъж в булеварда, аз тръгнах неземно злочест. И вдигнах над себе си ярка плакарда. Човек без капчица чест. Но странно, презрение няма ни капка. Посрещат ме вред с интерес. Любезно от всякъде свалят ми шапка. Без чест ли си, прави ти чест. Един господин ме целуна. Ах, братко, и ти ли? Кой да те знай? Две хубави дами ми казаха сладко. Елате в нас утре на чай. Чудесно! Невиждано! С почести редки изпратен бях чак до дома. Министри, царе и придворни кокетки ми писаха мили писма. И ето ме. Важен, блестящ, елегантен, богат като истински крес. И знам аз. Крадец съм, лъжец, спекулантин, безчестник, но винаги с чест. И дявола млъкна. Наля от абсента, сърдечно се чукна с мен и, пускайки пушек на синкави ленти, прониза ме с поглед зелен.